Здравейте, аз се казвам Росен Перкото. И ела, бабо, ела. Ето, виждате ли, баба, колко е мило с мене? Се ме целува, ама вижте. Не кура и мадура. Вижте, ама ние, че сме цигани, сме си цигани. Не вече ли да се русата? А какви сме, ма? Българи. Българи са здръжки. Ето, сега ще видите много неща тука. Покажи на деда. Ела да видиш дедо ми, ела. Сега ще видиш дедо ми. Сега ще видиш дедо ми. Дедо, ела да ти покажа един човек. Какво? Не, ела. Аз умра, моля те. Аз умра, ела. Дядо е много гневен. Бие баба ми, сега трепа. Един път баба я водиха в Пирогово, дядо. Щупи главата и сложи стъкла и наби. И баба за малко да умре, ами аз веднага умра. Но сега съм зомбиран.